been teaching English for 20 years. Преподавам английски от 20 години. Чуйте сега същото изречение, като ще го променя съвсем мъничко накрая. I've been teaching English since 2005. Преподавам английски от 2005 година насам. Забелязвате ли? For и since. Правите ли разлика кога използваме едното и кога другото? Хайде да видим приликите и разликите. И for и since ги превеждаме от на български. Странно, но да, не използваме from. Второ, и двете можем да използваме с перфектно просто време I have done something или перфектно продължително време I have been doing something. Каква тогава е разликата? For използваме за период от време, през който сме правили нещо. For 20 years. От 20 години насам го правя това нещо. Since използваме за момент в миналото, когато сме започнали да правим нещо до сега. Since 2005. От 2005 година насам до сега.